Здравейте с 87-ми урок от онлайн курса «Принципи на спиритистката доктрина». Днес ще разгледаме интересните теми «Социални различия», «Неравенство на богатството», «Изпитания на богатството и мизерията». Закон за равенството. Природно равенство. Въпрос 803. Пред Бога всички хора ли са равни? Да, всички се стремят към една и съща цел и Бог направи своите закони за всички. Вие често казвате, слънцето грее за всички и по този начин изричате една голяма истина, по-универсална, отколкото можете да си представите. Коментар на Кардек. Всички хора са подчинени на едни и същи закони на природата. Всички се раждат еднакво слаби, подвластни на същите болки и тялото на богаташа се унищожава както на бедния. Бог на никой човек не е дал природно превъзходство, нито чрез раждането, нито чрез смъртта. Всички в неговите очи са равни. Неравенство на уменията. Въпрос 804. Защо Бог не даде същите способности на всички хора? Бог създаде всички духове равни, но всеки един от тях е живял повече или по-малко време и следователно е освоил по-голямо или по-малко количество придобивки. Разликата сред тях е в разнообразието от степени на постигнатата опитност и желанието, с което работят, волята, която е свободната воля. Следователно, някои се подобряват по-бързо от други, което им дава различни умения. Това, което е необходимо, е разнообразие от способности, така че всеки един да може да се конкурира за изпълнение на замисъла на провидението в границите на развитието на техните физически и интелектуални сили. Това, което един не прави, го върши друг. Така всеки един има своята полезна роля, която да осъществи. Освен това, тъй като всички светове са солидарни един с друг, става необходимо жителите на висшите светове, които в по-голямата си част са били създадени преди вашия, да дойдат да го обитават, за да ви дадат пример. Въпрос 805. Преминавайки от един висш свят към друг по-ниш, духът запазва ли цялостно придобитите способности? Да, вече казахме, че духът, който е напреднал, не се връща назад. В състоянието си на свободен дух, вие можете да изберете една по-груба обвивка или по-несигурна позиция от тези, които вече сте имали, но всичко това е за да ви послужи за урок и да ви помогне да напреднете. Коментар на Кардек. По този начин разнообразието от способности сред хората не проистича от вътрешната природа на тяхното създаване, а от степента на усъвършенстване, до която са достигнали инкарнираните в тях духове. Следователно, Бог не е създал неравностойни способности. Той обаче е позволил духовете в различни степени на развитие да бъдат в контакт, така че по-напредналите да могат да помагат за прогреса на най-изоставащите. А също и хората, нуждаейки се един от друг, да разберат закона на милосърдието, който трябва да ги обедини. Социални различия. Въпрос 806. Неравенството на социалните условия природен закон ли е? Не, това е дело на човека, а не Божие. Въпрос 806а. Един ден това неравенство ще изчезне ли? Само Божиите закони са вечни. Не виждате ли, че ден след ден то постепенно избледнява? Ще изчезне, когато егоизмът и гордостта спрат да преобладават. Ще остане само неравенството на заслугите. Ще дойде ден, когато членовете на голямото семейство на Божиите деца ще спрат да се считат с повече или по-малко чиста кръв. Само духът е повече или по-малко чист и това не зависи от общественото положение. Въпрос 807. Какво трябва да се мисли за онези, които заради лична изгода злоупотребяват с властта на своята социална позиция и потискат слабите? Те заслужават осъждение. Горко им. Те от своя страна ще бъдат потиснати. Те ще се преродят в едно съществуване, в което ще трябва да изстрадат всичко, което са накарали другите да изтърпят. Във френското спиритистско списание «Ревю Спирите» от 1858 година има интервю с един дух, който живее на Юпитер. Ето един откъс от него. Има ли социално неравенство на Юпитер? Да. На какво се основава то? На законите на обществото. Някои са по-напреднали от други в усъвършенстването. Висшестоящите имат над другите един вид авторитет – както баща на децата си. Неравенство на богатството. Въпрос 808.
Неравенството на богатството не произлиза ли от способностите, благодарение на които някои разполагат с повече средства за придобиване на блага от други? И да и не, какво ще кажете за мошенничеството и кражбите? Въпрос 808а. Но наследеното богатство не е резултат от лоши страсти. Какво знаете по отношение на това? Потърсете източника на такова богатство и ще видите, че не винаги е чисто. Знаете ли дали може би не произхожда от един грабеж или една несправедливост? Също, дори без да говорим за произхода, който може да е лош, вие вярвате ли, че алчността за богатство, дори когато е правилно придобито, и тайните желания да го притежавате възможно най-бързо, са похвални чувства? Това Бог осъжда и ви уверявам, че неговата присъда е по-строга от тази на хората. Въпрос 809. Тези, които по-късно наследяват едно богатство, което изначално е зле придобито, носят ли известна отговорност за този факт? Няма съмнение, че те не носят отговорност за злото, което други са извършили, особено ако не са знаели, както е възможно да се случи. Но знайте, че често богатството идва в ръцете на един човек единствено за да му предостави възможност да поправи една несправедливост. Щастлив е онзи, който го разбере по този начин. Ако го направи в името на този, който е извършил несправедливостта, поправката ще бъде взета предвид и за двамата, защото нерядко този последният е, който я е провокирал. Въпрос 810. Без да нарушава закона, всеки може да се разпорежда с благата си повече или по-малко справедливо. Онзи, който действа така, ще бъде ли отговорен след смъртта си за решенията, които е взел? Всяко действие дава своите плодове. Сладки са плодовете на добрите действия, а на останалите са винаги горчиви. Винаги разберете го добре. Въпрос 811. Би ли било възможно и дали е съществувало вече абсолютно равенство на богатството? Не, нито е възможно. На това се възпротивява разнообразието на способности и характери. Въпрос 811а. Има обаче хора, които вярват, че това е лека за злините на обществото. Какво мислите за това? Такива хора са теоретици или пресметливи завистници. Те не разбират, че това равенство, за което мечтаят, ще бъде отменено в краткосрочен план по силата на нещата. Преборете егоизма, който е вашата социална рана, и не преследвайте химери. Въпрос 812. Тъй като равенството на богатството не е възможно, същото важи ли и за благополучието? Не, но благополучието е относително и всички могат да му се наслаждават, ако го разберат правилно, защото истинското благополучие се състои в това всеки да използва своето време както желае, а не в изпълнението на задачи, които въобще не са му по вкуса. Тъй като всеки има различна пригодност, нито една полезна работа не би останала несвършена. Във всичко съществува баланс. Човекът е този, който го смущава. Въпрос 812а. Възможно ли е всички да се разбират? Хората ще се разбират, когато практикуват закона за справедливостта. Въпрос 813. Има хора, които по своя вина изпадат в мизерия. Обществото никаква отговорност ли не носи за това? Но разбира се, че носи. Вече казахме, че много пъти обществото е главният виновник за подобно нещо. Освен това, не трябва ли то да следи за моралното възпитание на своите членове? Почти винаги лошото възпитание е това, което подкопава техните критерии, вместо да задушава пагубните им наклонности. Изпитание на богатството и мизерията. Въпрос 814. Защо Бог даде на някой богатство и власт, а на други мизерия? За да ги изживеят по различни начини. Освен това, както знаете, тези изпитания са избрани от самите духове, които обаче често се провалят в тях. Въпрос 815. Кое от двете изпитания е по-страшно за човека, на нищетата или на богатството? Колкото едното е страшно, толкова и другото. Мизерията провокира роптаене срещу провидението. Богатството подбужда всички ексцесии. Въпрос 816. Богатия, макар изложен на по-големи изкушения, но също не разполага ли от друга страна с повече средства да върши добро? Но точно това е, което не винаги прави. Става егоистичен, горд и ненаситен. С богатството нуждите му се увеличават и той никога не мисли, че вече има достатъчно само за себе си.
Коментар на Кардек. Високото положение на човек в този свят и притежанието на авторитет пред неговите събратя са толкова големи и толкова подхлъзващи изпитания, колкото нищетата, защото колкото по-богат и по-могъщ е той, толкова повече задължения трябва да изпълни и с толкова по-изобилни средства разполага, за да върши добро и зло. Бог изпитва бедния чрез смирение, а богатия чрез работата, която му дава неговите притежания и неговата власт. Богатството и властта раждат всички страсти, които ни обвързват с материята и ни отдалечават от духовното съвършенство. Ето защо Исус каза: «Истина ви казвам, че е по-лесно камила да премине през иглени уши, отколкото богат човек да влезе в Царството Небесно». Тук предлагаме още един отказ от същото интервю за живота на Юпитер от списание Ревю Спирите. Съществуват ли богати и бедни? С други думи, има ли хора, които живеят в изобилие и в излишество, и други, на които им липсва необходимото? Не, всички са братя. Ако някой притежава повече от другия, той ще го сподели. Той няма да бъде щастлив, ако знае, че брат му е лишен от това, от което се нуждае. Съответно, ще бъдат ли богатствата еднакви за всички? Не казах, че всички са богати в една и съща степен. Попитахте дали ще има такива, които имат излишество, и други, които нямат необходимото. Тези два отговора не изглеждат противоречиви. Молим ви да ги съгласувате. На никой не му липсва необходимото. Никой не притежава излишното, т.е. богатството на всеки е във връзка с неговото положение. Сега разбираме, но все още питаме дали този, който има по-малко, не е нещастен по отношение на този, който има повече. Не можеш да бъдеш нещастен, стига да не завиждаш и да не ревнуваш. Зависта и ревността те правят по-нещастен от самата мизерия. Богатството до голяма степен е образът на един извор на кристална вода, който трябва да тече и да достига големи разстояния, облагодетелствайки максимален брой същества по протежението си. Това е една голяма отговорност, при която статистически най-високият процент духове, които го поискат тук на Земята, в крайна сметка се провалят. Ще разгледаме въпроса за богатството с три текста. След като се омъжи за медийния магнат и милиардер Конрад Блек през 1992 година, Барбара Амиел се потопи в епицентъра на светския живот. По-долу сме извадили някои положения, които тя разглежда в книгата си «Приятели и врагове. Мемуари». Преди сватбата тя води един много спокоен живот. Работи като журналист, живее в апартамент под наем и се храни с замразени храни. И изведнъж се озова в позицията да организира обеди и вечери за филмови звезди, финансови магнати, светски личности, аристократи и дори за премиер-министър и кралски особи. Началото изглежда невъзможно да се погрижи за всичко сама. Според Барбара няма да е преувеличено да кажем, че предпочита работата в солните мини пред изтънчения си живот. Трябваше да спечели симпатиите на висшето общество и да може да се държи подобаващо в компанията на добре образовани дами, които посещаваха обеди, но не се хранеха с почти нищо. През целия си живот Барбара никога не е проектирала интериора на една стая, а изведнъж тя стана отговорна за избора на декорации, за имения и по никакъв начин не можеше да се провали. В момента, когато дизайнерите разберяха по неясните й отговори, че тя е просто лаик по темата, начислените суми автоматично се увеличаваха с 60%. Съпругите на милиардерите често се чувстват самотни. Разговорите на Барбара с други богати съпруги се ограничаваха до хапливи коментари и принудени усмивки. В определен момент тя бе принудена да спре да се вижда с старите си приятели и започна да установява връзка само с хора от същия социален статус. Не само жените, но и мъжете правеха негативни коментари. Барбара разказва: «Мислех, че моите изумрудени обеци са красиви. Прибрах косата си за ушите, за да ги покажа, но бях унизена по време на обяд пред петима души. Обеците ти са с грешен цвят», иронично каза един банкер. Вероятно с твърде много масло, намеквайки, че са изумруди с ниско качество. Барбара си постави за цел да се сприятели с други богати жени. След изискани вечери тя изпращаше пишни подаръци на своите домакини в знак на благодарност. Но те не биваха приети или оставаха без отговор. Барбара имаше един гардероб за кожени аксесуари, един за пуловери и още няколко за съхранение само на вечерни рокли. –
тъй като те не се събираха на едно място. Тя също имаше повече от 100 чифта обувки и голям брой чанти и аксесуари на известни марки. Едно интервю, в което Барбара описа гардероба си в най-малки подробности, доведе до разследване на сметките на съпруга й, който по-късно бе арестуван. След случилото се почти всички приятели и познати се отдалечиха. Съпругът й излезе от затвора през 2019 година и въпреки, че богатството на съпрузите намаля много, днес Барбара се чувства по-щастлива, заобиколена от любимите си кучета, отколкото от компанията на бившите си приятелки. В следващия текст Исус ни показва провиденческото използване на богатството. Откъс от книга «Блага вест», психографирана от медиума Шико Шавиер, това е глава 23-та «Добрият слуга». Къде е мъдрецът на земята, който вече е дал на света толкова много радост, колкото любящата Мария от Магдала? Леви обаче не се отказа и отговори. Искрената нужда трябва да бъде непрестанен обект на нашия любящ интерес. Но когато става дума за лъжливи просяци, е необходимо да се има предвид, че думата на Бог дойде при нас чрез учителя, който никога не се уморява да ни съветва за бдителност. Важно е да не замърсим чувството на жалост до степен да навредим на нашите братя по пътя на живота. По този начин бившия събирач на задължения разкри своя начин на виждане, но Филип, вкопчвайки се буквално в ученията, отговори подчертано. Ще продължавам да вярвам, че е по-лесно за Камила да мине през иглени уши, отколкото един богаташ да влезе в Царството Небесно. Исус не участваше в тези дискусии, но усети съмненията, които витаяха в сърцата на учениците и, оставяйки ги на действието на собствените им разсъждения, изчака възможност за едно общо разяснение. Времето минаваше и малки противоречия продължаваха да навлизат, но дойде денят, когато учителят щеше да напусне Галилея за далечното пътуване до Йерусалим, неговото последно пътуване до Ерихон, преди мъченичеството му, беше очаквано с огромно любопитство. Големи тълпи се събираха по пътищата. Един богат публикан, събирач на задължения, на име Закхей, познаваше славата на Месията и искаше да го види. Престижен началник в своя град, богат и енергичен човек, Закхей обаче беше с толкова нисък кръст, че стремейки се да задоволи своето ентусиазирано желание, той потърси да се качи върху един явор, увлечен от тревожното очакване, с което очакваше преминаването на Исус. Със сърце изпълнено с любопитство и радостни усещания, при приближаване на Месията, началникът на публиканите се възхити на благородната му и приветлива осанка, чувствайки се привлечен от неговата неопределима доброжелателност. Силно изненадан той установи, че учителят се е спрял край него и му казваше с нотка на близост. Закхей, слез от това дърво, защото днес имам нужда от твоето гостоприемство и твоята компания. Без да може да предаде това, което ставаше в сърцето му, публиканът на Ерихон слезе от своята импровизирана галерия, обзет от огромна радост. Той прегърна Исус със спонтанно удоволствие и нареди всички подготовки, да скъпия гост и неговата свита да бъдат приети от дома му с най-голяма радост. Учителят подаде ръка на събирачът на задължения и изслуша внимателно по-незначителните му наблюдения, скандализирайки силно повечето си ученици. Не става ли дума за един богаташ, който трябва да бъде осъден? Питаше сам себе си Филип. И Симон Петър вътрешно разсъждаваше. Как да оправдая всичко това, като Закхей е един човек на парите и грешник пред закона? След няколко минути обаче целият антураж влезе в резиденцията на публикана, който не криеше неадминатото си задоволство. Исус бе спечелил вниманието му, докосвайки най-съкровените фибри на духа със своето доброжелателно присъствие. Той беше един обичан гост, който щеше да остане в сърцето му завинаги. Наближаваше здрач, когато Закхей поръча да се предложи лека закуска на всички хора в знак на радост, настанявайки се до Исус и неговите ученици под една огромна веранда. Лекцията засягаше новата доктрина и, знаейки, че учителят не пропуска възможност да осъди престъпните богатства на света, събирачът на задължения обясни с цялата искреност на своята душа. Господи, вярно е, че на мен се гледа като на един човек с осъдителен живот, но в продължение на много години
Гледам да употребявам парите по начин, който представя ползи за всички, които ме заобикалят в живота. Научавайки, че тук в Йерихон има много бащи на семейства без работа, аз организирах множество работни места за отглеждане на животни и трайно обработване на земята. Дори от Йерусалим вече много семейства дойдоха да търсят в моите работи незаменимия ресурс за живот. Благословени да бъдат усилията ти, отговори Исус, изпълнен с доброта. Закхей придоби нови сили и промърмори. Служителите на моя дом винаги виждат в мен искрена готовност да им помогна. Радвам се с теб, възкликна Месията, защото всички ние сме слуги на нашия Отец. Публиканът, който толкова често бе обвиняван неправомерно, изживя голямо удовлетворение. Словото на Исус беше ценна компенсация за неговата съвест, посветена на колективното благо. Въодушевен той стана и, протягайки ръце към Христос, възкликна радостно: Господи, Господи, толкова дълбока е моята радост, че ще споделя днес с всички нуждаещи се половината от притежанията ми, и ако има в нещо да съм наранил някой, ще го обезщетя четирикратно. Исус го прегърна с една красива усмивка и отговори: Благословен си ти, който сега благоприятстваш истинското спасение на своя дом. Някои от учениците, особено Филип и Симон, не можаха да скрият своите неприятни заключения. Повече или по-малко вкопчени в еврейския закон и вземайки предвид само буквалния смисъл на уроците на Месията, те намираха тази приветливост на Исус за странна, одобряващ действията на един богаташ в света, признат публикан и грешник. И тъй като господарят на къщата отсъстваше от сбирката за няколко минути, за да организира идването на децата си, за да се запознаят с Месията, Петър и другите избухнаха в един дъжд от дребни въпроси. Защо такова признание на един презрян богаташ? Богатствата не бяха ли осъждани от Евангелието на царството? Защо не се подслони в една скромна къща, а в тази разкошна вила, противно на уроците за смирение? Би ли могъл някой да служи на Бог и на света на греховете? Учителят остави питанията да спрат и изясни с доброта и твърдост. Приятели, може би вярвате, че Евангелието е дошло в света, за да направи всички хора нещастни просяци? Коя е по-голямата милостиня? Онзи, който подпомага нуждите на един ден или който предприема мерки за един цял живот? В света живеят тези, които трупат на земята, и тези, които трупат на небесата. Първите крият своите възможности в трезора на амбицията и егоизма и понякога хвърлят златни монети на гладните, които минават, опитвайки се да се отърват от присъствието им. Вторите свързват своето съществуване с много животи, превръщайки от своите слуги и от помощниците в усилията едно продължение на своето собствено семейство. Тези последните знаят как да използват свещения депозит на Бога и са негови верни настойници пред лицето на света. Апостолите го слушаха удивени. Филип, желаещ да се оправдае след проницателната аргументация на Христос, възкликна: Господи, аз не разбрах добре, защото мислите ми бяха насочени към бедните, които Твоята доброта ни учи да обичаме. Въпреки това, Филип, разясни учителя, необходимо е да не се изгубим в пристрастие на чувствата. Никога не си чувал да се говори за една бедна земя, за едно бедно дърво, за безпомощни животни. И най-вече в тези ежедневни борби на хората, които го заобикалят и за които Закхей се опитва да се погрижи, не виждаш ли човека, нашия брат? Кой ще бъде по-нещастен, просякът без отговорност, различна от неговата собствена издръжка, или един обременен баща на малки деца, които го молят за хляб? Докато Андрей го наблюдаваше със силен блясък в очите, удивен от неговите обяснения, учителя подчерта: Да, приятели, блажени онези, които споделят благата си с бедните, но благословени са също онези, които посвещават своите възможности на движенията на живота, осъзнавайки, че светът е един голям нуждаещ се, които така знаят да служат на Бога с поверените им богатства. Тогава Закхей заповяда да се сервира една голяма трапеза на Господа и учениците, където Исус разчупи хляба, споделяйки общото щастие. Под импулса на една неудържима радост, главният публикан на Йерихон запозна синовете си с Исус и изпрати своите слуги да отпразнуват тази паметна за неговото сърце нощ. На широките тераси на къщата
Деца и щастливи старци пееха химни на радост, докато голям брой млади хора свириха на флейти, изпълвайки околната среда с хармония. Тогава, събирайки всички заедно, Исус разказа красивата притча за талантите, според преразказа на апостолите. И беше също моментът, когато, спирайки нежния си и великодушен поглед върху фигурата на Закхей, божествените му устни изрекоха безсмъртните думи: «Благословен да си ти, добър и верен слуга!» И сега в последния пример ще видим последствията от злоупотребата с богатството и разплатата. Книгата е «Рай и ад» на Алан Кардек, раздел «Земни изкупления». Историята се нарича «Просякът граф Макс». В малък град в Бавария, около 1850 година, починал един почти 100 годишен старец, известен като татко Макс. Никой не знаеше добре произхода му, защото той нямаше семейство. Имаше почти половин век, когато, засегнат от болести, които му пречеха да си изкарва прехраната с работа, той имаше за ресурс само обществената благотворителност, която той прикриваше, като ходеше във ферми и замъци, за да продава алманаси и други дреболии. Бяха го кръстили граф Макс, а децата просто го наричаха господин граф, на което той се усмихваше без да се обиди. Защо това име? Никой не знаеше, но накрая го приемаше по навик. Може би по причина на неговата отличителна физиономия и маниери, които контрастираха с парацалите, които носеше. Няколко години след смъртта си той се появи в съня на дъщерята на собственика, на един от замъците, където го приемаха в конюшнята, тъй като нямаше постоянно местожителство, и каза: «Благодаря за това, че си спомни за бедния Макс в молитвите си, защото бяха чути от Господа». Милосърдна душа, която се интересува от нещастния просяк, госпожата иска да узнае кой съм аз, ще задоволя питането, което ще бъде голям урок за всички. И той каза следното: «Преди около век и половина аз бях един богат и могъщ лорд в този район, но бях суетен, горд и самонадеян поради благородния си произход. Огромното ми състояние обслужваше единствено моите удоволствия и едва ми стигаше, защото бях играч на хазарт, разпуснат човек и прекарах живота си в оргии. Моите васали, които аз вярвах, че са създадени за моя употреба, подобно на селскостопански животни, биваха тъпкани и малтретирани, за да поддържат моето прахосничество. Не чувах техните оплаквания, нито някой нещастник, и мислех, че трябва да се чувстват много щастливи и почетени за това, че ми служат. Умрях не твърде стар, изтощен от крайностите, но без да съм бил наистина нещастен. Напротив, всичко сякаш ми се усмихваше, така че другите ме смятаха за най-щастливия човек на света. Социалният ми статус ми осигури разкошно погребение. Голеджиите оплакваха загубата на богатия си приятел, но нито една сълза не се проля на гроба ми. Нито една молитва от сърце, предназначена за мен, не бе отправена към Бог, и паметта ми бе прокълната от всички онези, които доведох до мизерия. Ах, колко страшно е проклятието на тези, които сме направили нещастни! Това проклятие не спираше да кънти в ушите ми дълги години, които ми се сториха цяла вечност. И смъртта на всяка една от моите жертви се превръщаше в една нова заплашителна или иронична фигура, която се насочваше към мен и ме преследваше неуморно, без да мога да намеря един тъмен ъгъл, в който да се скрия. Нито един приятелски поглед. Моите стари приятели, отгуляйте, нещастни както аз, бягаха от мен и сякаш ми казваха с презрение: «Ти вече не можеш да задоволяваш нашите желания». Ах, щях да платя много за един миг почивка, за една чаша вода, за да отоля изгарящата жажда, която ме поглъщаше. Но не притежавах вече нищо и цялото злато, което пръснах на земята с пълни шепи, не произведе нито едно благословение, нито едничко, разбираш ли, синко? Накрая, претоварен от изтощение, като един уморен пътник, който не вижда края на пътя, аз извиках: «Боже мой, имай милост към мене! Кога ще свърши тази ужасна ситуация?» Тогава един глас, първият, който чух, след като напуснах земята, ми каза: «Когато поискаш». Отговорих: «Какво трябва да се направи, велики Боже? Кажи ми, ще направя всичко, каквото трябва». И чух: «Необходимо е да се покаеш, да се смириш пред тези, които си унизил, да ги помолиш да се застъпят за теб, защото молитвата на оскърбения, който прощава, винаги е угодна на Господа». Аз се смирих. Помолих моите васали,
Моите слуги, които бяха пред мен, и техните фигури все по-доброжелателни накрая изчезнаха. Скоро за мен започна един нов живот. Надеждата зае мястото на отчаянието и аз благодарих на Бог с цялата сила на моята душа. Тогава гласът ми каза: «Принце!» А аз отговорих: «Тук има само един принц, който е всемогъщия Бог, който смирява гордите. Прости ми, Господи, защото съгреших. Направи ме слуга на моите слуги, ако това е Твоята воля». Няколко години по-късно се родих отново, но този път в едно семейство на бедни селяни. Родителите ми починаха, когато бях още дете, и останах сам и без подкрепа в света. Припечелвах за живота си както можех. Бях слуга на зидар, полски работник, но винаги честно изкарвах прехраната, защото този път вярвах в Бог. На 40 години една болест ме остави парализиран и трябваше да прося в продължение на повече от 50 години. В същите тези земи, където бях абсолютен господар, за да получа едно парче хляб във фермите, които са били мои, и където за горчива ирония дадоха ми прякора граф Макс, като много пъти бях толкова щастлив да намеря един подслон в конюшнята на замъка, който е бил мой. Докато спях, ми беше приятно да обхождам същия този замък, над който бях властвал с деспотизъм. Колко пъти в сънища се виждах заобиколен от старото си богатство. При събуждане тези видения ми носеха едно неопределимо чувство на горчивина и огризения, но никога не съжалявах за нищо. И когато беше Божията воля да си спомни за мен, аз го благослових, че ми даде смелостта да страдам без да се оплаквам в това дълго и болезнено изпитание, за което днес получавам компенсация. И благославям теб, дъще моя, че се помоли за мен. Препоръчваме този случай на тези, които смятат, че хората не биха имали никакви спирачки, ако нямаха перспективата за вечно наказание. И питаме дали перспективата за наказание като това на татко Макс е по-малко ефективна, за да накара хората да не следват пътя на злото, отколкото перспективата за безкрайни мъчения, на които никой вече не вярва.